Добре дошъл отново в Джуджи Тест. Няма да те мъча много, забавни са въпросите, леки. Абе, мъчи ме, бе. Би ме обичам те, нали? Така че давай да започваме. Какво е първото нещо, което правиш сутрин? Разпявам се, пея задължително. Там се сетя, какво мисля по въпрос? Ми не смея да кажат нещо, но като ги срещна, всеки път викат, ние нали не се чуваме много сутрин, ти се чуваш. Периоди всяко сутрин, ако не се разпея, ми прочва много криво деня. Ма не, това е много, и на хотели музиката... да съм и в чужбина, да съм, това е задължително пеене. Никога не излизам от вкъщи без? Без очила, телефони, пари и всички модни аксесуари. Любимата ти дреха в гардероба коя е? Аз имам много гардероби. Иначе, любимата ми, ами всяко последно нещо по един уникален шлифер. Най-голямото удоволствие е? Най-голямото удоволствие е да наблюдавам приятелите ми щастливи. Най-вълнуващия човек, който някога си срещал? Стефан Данаилов и Стоянка Мутафова. Нещо, което хората не знаят за теб? Ами хората не знаят за мене... Какво не знаят, бе? Аз май всичко си казвам, много е гадно това. Цялата песен тук. Почваш от сутрин и край. Да. Може пък и да... Това не е лошо да знаят всичко за теб, хората. Може би не знаят, че също така много добре готвя. Ето така, да, че... театрален продуцент, да. Музикален, сам пее, какво друго още правиш, книги пишеш, с мода се занимаваш и готвиш. Опа, да. Ти си имаш мечта, бе, Боже, ще те взем като топъл хляб, ще те грузнем. Късмет или много работа? И двете. Двете. Лидер или последовател? Лидер. Нещото, което винаги си искал да направиш е? Самостоятелен концерт. Парфюмът, който те описва най-добре? Аз в момента създавам парфюм. Така също ли? Така, заедно с Искрата. Седмо нещо да сложим, да, в списъка. С Искрата съвсем скоро ще излезе два наши аромата, които сме създали, да. Но най-добре ме описва, понеже аз правя собствен аромат от 3 парфюма, ще кажа, да, 2 Ерба Пур на Ксържов и Кирке на Тициана Теренци. Да. Фитнес или на дивана пред телевизора? Фитнес. Глупости, да, говориш. Да, хубаво много чест, нищо, че не ми лечи толкова, защото не взимам химия, но много обичам да ходя в фитнес. Също това е нещо, което хората не знаят за мен. Всяка сутрин оперативката ми е в фитнеса. Това е съвсем сериозно. И през най-важните ми разговори са по уредите. Моят код фешън е? Ами екстравагантен. Екстравагантен. И любимият ми финален въпрос е, ако срещнеш оная златната риба, какви три желания ще си пожелаеш? Да живеем в нормално време, което в момента не е. И второто е да направя, да имам времето да направя на околосветско пътешествие. И третото е да... всички мои приятели да са щастливи. Много ти благодаря за този разговор. Пожелавам ти всичките ти желания, не само тези три, ти се сбъднат. Беше ми много, много приятно да си говорим. И на мене ми беше много приятно, даже не знам кога изтече това време. Еми, аз не знам, но е факт, че свърши много бързо. Ще се видим пак, аз съм сигурна. Да, благодаря ти.